Европа сутрин продължава и така информирахме ви вече. Ще следим днес срещата. Посланикът ни в Русия Бойко Коцев ще бъде изслушан на съвет по сигурността, ръководен от министър-председателя Бойко Борисов днес. Той беше отзован, пристигна у нас в сряда за среща по случая Скрипал. Мярката е заради напрежението между Русия и Запада след отравянето на бившия руски шпион и Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия. Българската реакция пък е ход, с който страната ни се опитва да отговори на исканията на европейските си партньори, в същото време да запази традиционните си връзки с руската държава. За разкритията около случая, за очакванията от страната ни, в студиото вече е политологът господин Светлин Тачев. Добро утро! Добро утро от мен! Ще се опитаме да направим коментар в аванс с вас. Какво да очакваме от днешната среща? Първо, каква е вашата оценка? България да не отстрани руски дипломати, преди да се запознае с всички факти около разследването. България води една изключително добра външна политика в последните няколко месеца. Външна политика, която не е водена от години. И както към Западните Балкани, така с Европейския съюз, включително и с Русия. И смятам, че за момента позицията на страната ни от експертна гледна точка е най-доброто, което може да се извлече. Защото все още нямаме данни дали наистина Русия е отровила Сергей Скрипал. Както помним преди време, подобни твърдения имаше за Ирак. Тогава имаше война, която на практика разруши една страна и после последваха извинения. Тоест, в момента ходовете ни спрямо изгонването на руски дипломати трябва да е много внимателно и много добре преценено. Фактът, че ние в момента вземаме такава позиция, която е, може да се каже, по-различна от на голяма част от европейските ни партньори, всъщност показва нещо, което не се отбелязва, че всъщност ние вече сме част от голямото европейско семейство. Фактът, че ние може да си позволим подобно нещо, показва, че ние сме там, че сме в Европа и, както казвам, за момента това е най-доброто, което може да извлечем. Както видяхте и министър-председателят, включително и лидерите в Обединените патриоти, вземат тази позиция и смятам, че за момента това е най-доброто, което може да се извлече. Вие се разграничавате от мнението на доста ваши колеги-анализатори, които пък казват, че точно по този начин България има опасност да се изолира от западните ни съюзници. Има ли такава опасност? Не, не смятам, че не ни погледнат с добро око, защото не сме се присъединили към мерките, които взеха останалите държави. За момента не смятам, че може да се изолираме. Една Австрия, която е дългогодишен партньор в Европа, всъщност направи абсолютно същото, включително Португалия и още няколко държави, така че не смятам, че може да се изолираме. На практика за момента няма доказателства и няма за какво да се изолираме. Трябва да видим днес какво ще се случи в Съвета за сигурност, мисля, че беше при президента. При министър-председателя. При министър-председателя, да. Да видим какво ще решат, но, както ви казах, за момента няма възможност за изолация. Все пак, дори най-слабата дипломатическа мярка, както вече беше обяснено, това отзоваване на посланика ни в Москва, тя вече беше предприета. Той е тук, ще има консултации. Какво можем да очакваме след това и какъв знак, както за Запада, така и за Москва, е това отзоваване на нашия посланник? Смятам, че правителството ни в момента прави ход за компромисен вариант, с който да не изпрати остро послание към Русия, от друга страна да удовлетвори до някаква степен западните ни партньори. И по тази линия, според мен, в момента беше привикан посланика ни за разговори, което е и най-нормалното нещо, което може да се направи. Това е човек, който има най-близък поглед какво се случва там. Така е, но какво ще последва след тези разговори? Защото те са една отправна точка за взимане на решение след това. Дали да бъдат или да не бъдат изгонени руски дипломати от България? Лично аз смятам, моето мнение е, че няма да бъдат изгонени. Това е вашата прогноза. Да. А смятате ли, че страната ни ще бъде по-уязвима, ако все пак се влушат по някакъв начин дипломатическите ни отношения с Русия и защо? Тези традиционни отношения, които имаме от години.
Значи, вижте сега, като цяло в глобалната политика настъпва нов международен ред. Тоест от еднополюсен свят, светът върви към многополюсен. САЩ като световен хегемон вече бива оспорван от другите велики сили, като Китай и Русия. В този многополюсен свят, който най-вероятно настъпва, това, което се случва в момента, е възпиране на руските амбиции за един глобален играч, който до момента беше реално регионален. Така че специално за България със сигурност това може да ни навреди. По какъв начин? Вие присъединявате ли се пък към това мнение, че Русия иска да бъде, то вероятно е ясно, до някъде енергиен световен лидер и това е целта. В същото време Съединените щати обаче искат същото. Безспорно, както казах, в момента Владимир Путин се опитва да върне Русия в международната политика от регионален в глобален играч. Тоест да оспори хегемонията в световен мащаб на САЩ. Нещо, което започна, поне според мен, с намесата в Сирия. Нещо, което до момента, до тогава, САЩ си позволяваше да прави в различни държави. Точката на противопоставяне беше сложена в Сирия, по-късно и в Украина. Тоест Владимир Путин показа, че и даде знак, че няма да че няма да остави Русия изолирана и иска да участва в глобалните процеси. И успява ли, тъй като вчера видяхме, че всички договори по Северен поток 2 бяха одобрени от германска страна? На този етап, да, както виждате, Русия води, мога да кажа, добра политика спрямо ситуацията в Сирия. Реално подкрепата за Асад и унищожаването на силите на бунтовниците всъщност успя да запази властта на Сирия, интересите на Русия в Сирия. Нещо, което се смяташе, че в началото, че няма да се случи, но както видяхме, това се постигна и то е нормално Русия да търси своите интереси. Дали е морално и правилно, това вече е друг въпрос. Също стана и в Украина. Реално подкрепата за Донбас и за Луганск всъщност целеше дестабилизация на Украина с цел да запази границата си с Украина, всъщност да няма възможност, т.е. НАТО да се приближи до границите на Русия, и това е една от тактиките, дестабилизация на държавите около Русия. Добре, да се върнем на това, което казвате. Има опасност за България, ако бъдат нарушени по някакъв начин отношенията ни с Русия. Каква? Ами, за момента това, което се случва, което прави Русия, започва реципрочни действия спрямо всяка страна, която експулсира руски дипломати. Вероятно, на този етап това е единственото, което може да се случи. Тоест реципрочен отговор на това, което направим ние. Имат ли ни основания някои политици и политолози да сравняват настоящия период, геополитическата обстановка, с периода на студената война? Безспорно, до момента толкова влошени отношения между Запада и Русия могат да се сравнят до момента на Карибската криза. Тоест в момента отношенията са толкова обтегнати, че някои дори прогнозират възможност за не просто за студена, а за топла война, за гореща война, което за мен това на този етап не е възможно, но да, в момента започва едно ново превъоръжаване на великите сили и навлизане в нова студена война. Виждате ли вие връзка с предстоящото световно първенство по футбол в Русия, защото и за това се заговори, за евентуален бойкот от страна на доста държави? Да, някои от държавите обявиха, че няма да изпращат политически представители в Русия, което е нормално на фона на това, което се случва, и на солидарността им с Великобритания. Но не смятам, че това ще навреди на самото първенство, на самият спорт. Това означава
да бъде провалено самото първенство, което на този етап смятам, че няма да се случи. По-скоро на политическо ниво може да очакваме бойкот. Крайна сметка, за да затворим тази тема, мислите ли, че на Русия ще бъде навредено целият този случай и по какъв начин, откъде? На Русия да й бъде навредено, това, което се случва в момента, е опит за изолацията и възпиране на стремежите за глобална сила. И наистина, накрая, това, което пък те казват, в което обвиняват Великобритания, че те не искат да изпаднат в изолация заради Брекзит и те самите стоят за тази, както го наричат те, инсценировка по някакъв начин на отравянето на Скрипал и на дъщеря му. Това възможно ли е? Вероятно ли? Имаме ли основание ние да се съмняваме в лоялността или в това, което казват европейските ни партньори? Пак казвам, не мога да твърдя кой е извършил така наречената химическа атака, дали е Великобритания или Русия, защото няма данни. Има спекулации, че това могат да са службите на Великобритания, но няма как да го твърдя, ако няма реални доказателства. Реално в момента Великобритания и... Тогава избързаха ли всички тези държави, които изгониха руски дипломати, след като дори не на финал разследването по случая? Избързах. Определено. На фона на влошените отношения, каква е вашата оценка за срещата Европейски съюз Турция в понеделник? Реално нямах никакви очаквания от срещата. Самата среща, това, че тя се случи, всъщност само по себе си е успех. Иначе това, което беше решено, всъщност да бъде продължено споразумението за мигрантите, всъщност е единственото, което се очакваше да се случи, то се случи и по този начин това нещо от една страна удовлетворява Европейския съюз, който запазва спокойствието си, от друга страна турската държава получава пари да поддържа комфорта на Европа. Ако тази реално това споразумение не беше продължено, имаше възможност Европа отново да попадне в една беженска криза, която още повече да постави под съмнение либералния ред вътре в Европейския съюз и да позволи на национал-популистските партии да продължават своя възход. Привидно ли е това примирие или наистина има възстановяване на нормалния диалог между Брюксел и Анкара след срещата у нас? Не, това е само привидно. Турция, колкото и да иска да се присъедини към Европейския съюз, това няма да се случи поради простия факт, че те не споделят европейските демократични ценности. А тя иска ли все още да се присъедини към Европейския съюз? Защото по действията на Ердоган през последните две години не ни говорят това. По принцип би трябвало да иска, но на този етап това няма да се случи. Поне в близките поне 10-15 години, а да не и повече. След опита за преврат в Турция, както виждате, Ердоган започна едно авторитарен начин на управление, който е в тотален разрез с Европа и всъщност... И със светската политика в Турция. И със светската политика, което е в тотален разрез с европейските ценности и няма как просто да се случи. Благодаря ви за прогнозите и за този коментар. Политологът господин Светлин Тачев беше мой гост в Европа сутрин в минутите след 7:30. По водещите теми у нас ще следим заседанието на Министерския съвет и срещата с посланика ни в Русия Бойко Коцев днес, така че очаквайте в програмата на телевизия Европа. Сега продължаваме с прогнозата за времето. Новините са в 8. Останете с нас.